Сега вчера, нали помните, че ви закарах мислено до Антарктида? Сега искам да се отправим на около 380 000 км по-далеч от Антарктида и от Земята. Още за Луната говорим. Така. Русия и Китай обединяват усилията си в направата на космическа станция на Луната. Тя ще бъде, естествено, ще може да се ползва и от база, не станция, база по-скоро. Ще може да се ползва и от други държави, без Съединените щати. Тъй като НАСА са забранили категорично, на Американския конгрес са забранили категорично на НАСА всякакви контакти с Китай от страх за кражба на технологии, някои от които може и да са свързани с военната промишленост. Така че притеснява, да кажа, че защо се притеснява това? Съюз, само да кажа, между Русия и Китай не вещае нищо добро за човечеството. Да, да, между другото, да, китайците от дълго време, нали, се опитват да върват по стъпките на Русия, тъй като Русия имат безспорно много опит. Дори сегашните техни ракети, как се казва, Шенжоу, момент. Шенжоу ракетите, много приличали на руските такива, но то пък, че ли китайските коли не приличат на немските и американските. Китайците обичат тия работи. При всички случаи обаче не знам какво ще стане с братята северномакедонци, тъй като всеобщо факт е, Луната е тяхна. И може и да се наложи да... Шифруваме се тук в Македония, ни гледат Северна Македония, нека ги поздравим. И тяхната Луна да поздравим също, която не спи, сигурно. Но Юка, между другото, четах скоро, че отново китайците така са инициирали да имат съюз с Москва и то този път за цветната революция, така че явно по различни тематики вече намират някакви общи теми с руснаците и се опитват да ви кажа, че китайците имат изключително амбициозна програма. Въобще не бива да ги подценяваме за овладяване на космоса. Даже тук преди известно време разказвахме, че сонда китайска за първи път е взела пръст от Луната за изследване. Те имат амбиции да стигнат до Луната. Изобщо превземането на космоса е въпрос на политически престиж. Аз съм съгласен. И това обединение е много сериозно. Китайците... Лумохот, който е на Луната. Моля? И четири пъти имат и четири... излитания миналата година. Аз съм съгласен китайците да се сбират всичките и да се изнасят на Луната, да си вземат и вирусите, да си ги носят натам, да се махат от тук, да си ходят на... Трябва да си вземат и прилепите, маймуните и всичко, което ядат, между другото. Да, защото сега с това обединение... Аз съм против тези антикитайски твърдения. Това е древен народ, древна култура. Това не е антикитайски. Просто като искат да ходят на Луната, да се събират там с всичките и биохимични оръжия, с които тук, нали, се говорят и вируси, и да се изнасят на Луната. Абе, ако не си само китайци, кучетата да не взимат, моля те, Дарка. Според мен всеки човек си има поне една совалка с 10 човека, които би пратил в космос. Аз съм си говорил с приятели, съм сигурен, че имате поне 10 мъже, най-вероятно във вашия случай. В смисъл 10 и да не се връщат повече. Да. Пращаш ги, да не се търпи. Добре, кучетата нека да останат. Обаче те някакви псевдосъздания, претендиращи да са кучета от този род, и тях да си ги взимат. Абе, да, стига бе, защо така? И за китайците малко не се шегуваме и с това, ама, нали знаеш, че те ще ги вече... Съвременният свят почва да гледа с недобро око на тях. Аз много харесвам японска, китайска култура, мода и всичко останало. Но сега... Как, права си, Криси, древна цивилизация, много неща абсолютно. Имам там, които можем да се възхищаваме. Сега обаче аз сменям темата, защото предстои да видим първия ни гост. Той е наш голям приятел, не случайен човек, Веско Маринов. При това той ще говори по една много любопитна тема, която е свързана с народопсихологията, за самочувствието на известните хора у нас и по света. Но преди да ви представя видеото, съм се договорила с Жоро. Той ме помоли да направи някаква изненада. И аз му давам думата сега. А ти си почнал да имаш много доверие, между другото. На шестия месец вече почвам да... Паузата ще видя. Петък, но внимавай. Само горе от апаратната пригответе пегелите за всеки случай. Не искам просто с...